Здравейте. Хора, кутията! Котия, бе. Кутията за писма до дядо Коледа. След тия 2 години в София ти ще още държиш като дете, бе. Все пак някой е опазил принципите си и знае за какво се бори в този живот. Ако не искаш да го направиш заради себе си, направи го заради всички онези, чието живот ще промениш. Ти и Максим, заедно. Не. Вярваш, че всичко ще бъде както преди? Да се снимаме пред телката? Може. Твърдя факт, защо Иван